Здрасти! За 2 минути зад вулана ще разкажем най-важното за Volkswagen, Touareg и Hybrid R. Ако сте на пазара за премиум SUV, което да е по-достъпно от Porsche Cayenne и Audi Q7, това е добър вариант. Тази версия на Touareg е най-мощният автомобил, правен някога от германския производител. За екстериора – хладен, агресивен, спортен и селфа-излъчване. За задвижването – плъгин хибрид, комбиниращо бензинов 3 литра V6 турбодвигател и 17,9 кВт-часова батерия. Мощност 462 конски сили, въртящ момент 450 Нм от 0 до 100 за 5,1 секунди. Пробег само на ток до 40 км на дълъг път, среден разход между 6,5 и 8,5 литра на 100. За шофирането компетентен автомобил с фокус върху комфорта и стабилността, дори и в спортен режим. За пътните асистенти – един от най-добрите Head-Up дисплеи на пазара и отговарящи на очакваното – адаптивен круиз контрол и асистент за задържане в лента. За интериора – грамаден дисплей като телевизор, в който са концентрирани всички функции на автомобила. Всички материали са от високо качество, а седалките са много широки. За практичността – грамадно пространство на всички седалки за пасажери над 190 см, по-ограничени джобове на вратите, но с много опции за съхранение в централната конзола. За цената – започва от 176 000 лева, а всички опции лесно минава над 210 000. За профила на купувача, за онзи, който търси грамадно SUV, което е на същата платформа като Q7 и Cayenne, но струва с минимум 40 000 лева по-ефтино от тях. За минусите – липса на постоянство при работата на адаптивните фарове, слабо уловими скърцания на панорамния покрив, нищо народно в цената. За плюсовете – визия, практичност, мощен двигател, стабилност на пътя. Абонирайте се за нас, ако сте харесали това видео, за да бъдем зад вулана по пътя към нови емоции и автомобили. До скоро!